Светей, единосущна и неразделна и животворяща и Троице, сега нині и присно, и во веки веков. Амин. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых. Да воскреснет Бог и разключатся врази Его, и да бежат от лица Его ненавидящие Его. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, смертью смерть поправ, и сущих во гробе живот даровал. Так да погибнут грешници от лица Божия, а праведници да возвеселятся. Христос воскресе из мертвых. Сей ден и Бог сотворит Господ, да возрадуемся и возвеселимся во. Христос воскресе из мертвых. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Христос воскресе из мертвых. Христос воскресе! Воистина воскресе! Христос воскресе! Воистина воскресе! Христос воскресе! Воистина воскресе! Да очистим чувствата си и ще видим недостъпната светлина на Христовото възкресение. Възлюбени в Господа, братя и сестри, само този празник е наречен празник на празниците и тържество на тържествата, защото донесе най-великата победа, победа над дявола, ада и смъртта. Вярата във Възкресението открива нови духовни хоризонти, надеждата от Възкресението дарява упование, любовта към възкръсналият Христос ни прави братя и ни помирява с враговете. Този празник ни извисява духовно, подкрепя морално и ободрява молитвено. Непобедима е силата от Възкресението, неизказана е радостта от Възкресението, неоценимо и богатството от Възкресението. Славете Господа, защото Той е благ, защото милостта Му е вечна. Искам от свое име, името на духовенството в нашия град, да ви поздравя с този най-светъл християнски празник и нека Бог да ви дарува на всички телесно здраве и духовно усъвършенствуване в доброто. Христос воскресе! Воистина воскресе! Воскликните, Господи, ви, воскликните, Господи, ви, воскликните, воскликните, воскликните вся земля. Воскликните, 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 воскликните,
Христе Спасителю, ангелите възвестяват на небесата. Удостои и нас на земята с чисто сърце да те славим. Ден на Възкресение. Нека, люде, да сияем, защото от смърт към живот и от земята към небето Христос Бог предаде нас, които пеем тържествени песни. Камбаните звънят и радост нам вестява. Христос воскресе! Няма вече страх и смърт, мили братя. От врагът Бог възкръсна и за нас небесата в оня част Той откри. Нас, злонравните, прости, радост свята възвести. Блудните си синове пак в своите дарове Той прие. Твоите дворове Той прие. Мир, блаженство и покой нам дари. И от тях аз, упоен, Теб ще славя всеки ден. Камбаните звънят и радост нам вестяват. Христос воскресе!
на съботата, на разсъмване в първия ден на седмицата, дойде Мария Магдалена и другата Мария да видят гроба. И ето, стана голям трус, защото ангел Господен слезе от небето. Пристъпи, отвари камъка от вратата гробни и седеше върху него. Ангелът се обърна към жените и им рече: не бойте се, зная, че търсите разпнатия Исус. Няма го тук. Той възкръсна, както беше казано. Дойдете, вижте мястото, дето е лежал, и идете скоро да обадите на учениците му, че той възкръсна от мъртвите. И ето, привалва ви в Галилея. Там ще го видите. Казвам ви. И като излязоха из гроба, те със страх и радост голяма се затекоха да обадят на учениците му. От Матея, Свето Евангелие. Възкръснал рано, в първия ден на седмицата, Исус се яви първо на Мария Магдалена, от която бе изгонил 7 бяса. Тя отиде да обади на ония, които са били с него и които плачеха и ридаеха. Но те като чуха, че той е жив и че тя го е видяла, не повярваха. След това се яви в друг образ на двама от тях по пътя, когато отиваха в селото. И като се върнаха, обадиха на останалите, но и те не повярваха. Най-сетне се яви на самите 11, като вечеряха, и ги смъмри за неверието и жестокосърдието им, че не са повярвали на ония, които са го видели възкръснал, и им рече: идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всички твари. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва, ще бъде осъден. А след разговора с тях, Господ се възнесе на небето и седна от дясната страна на Бога. Исполнен
душите ни, о Господи. Спаси душите ни. Не позволявай да се скъса нишката от пъната в надвисналата сянка на омразата. Прилей ни сили да запазим чисти, невидни сърцата на рожбите си, Господи. И вечер да разчупим хляба на трапезата с молитвените думи на надеждата. Върни ни мириса на думите изконни. Родина, мама, прошка, милост, вяра и любов към ближния върни ни, изстрадана, пречистена и истинска. Спаси душите ни, о Господи. Спаси душите ни. Благоденствено и мирно житие, здраве же и спасение във всем благо и поспешение подаш, Господи. Празнищих празник сей рабов Твоих и сохрани на много лета. Великденски концерт, организиран от община Бургас, участваха църковен хор Херовими при църква Света Богородица Бургас с диригент Илиян Маринов, хор на Милка Стоева, диригент Светла Стоева, хор Родна песен с диригент Девон Манукян и представителен духов оркестър при община Бургас с диригент Иван Ганев. Весел празник!